И здравейте на всички, това е Bumblebee и днес ще ви покажа първият епизод от Minecraft Traps, където ще ви показвам на различни капани, като ето този. Значи, казвате на някакъв приятел там, да кажем, или не му казвате, просто си пише отпред, че това е стаята ви с диаманти и такива работи. И вътре криете най-големите си скъпоценности в един чест. И да кажем, той решава да открадне нещо. И влиза. Това естествено някакси ще го промените, ще го скриете, да не се вижда. В смисъл да не е такъв входа. Но да кажем е влезнал в стаята. Тя е 3x3. И където и да застане в тази стачка 3x3, когато отвори честа, да кажем е застанал ето тук, той се така къде ще застане. Когато отвори честа, моментално пада в трапа. И както виждате, не може да се измъкне от него. В смисъл, когато падне тук може някаква лава да има. Така да кажем, тук има лава. И умира. И този трап ми дойде на ум от това, че е доста изобретателен до някъде. Така, сега ще покажа какво общо взето съм направил. Ще ги махнем вместо тези блокчета. Така, когато се отвори честа, се активира този пистън и се задейства този сигнал. Той слиза надолу, тук съм го обърнал и идва към едно трапче, което е най-елементарно. Това е за просто за земя. Да кажем, трапчето съм го направил. Ето. Така. И да кажем, така. Ето така ви е първоначално. Махте сигнала и се пада долу. Направо в дупката. Така. Добре, не мога да уча една дупка. Може зато е това е. А пък стените се избутват с помощта на ето тези пистани, които са отстрани. И съм ги направил, че ъглите, пистаните, които са към ъглите захванати, ето от тук, където минава сигнала, бутат първи. Да кажем, ако е в ъгъла, го избутва ето тук. И после се активират ето този пистън и противоположния, който бута играча в центъра и едва тогава се активира капана. Тоест, играча нищо не може да направи. Заради това показах в ъгъла как е. И веднага пада. Почти моментален е трапа. Така че е доста изобретателен. Още взето мисля, че е лесен. Така че можете да си го направите и сами. Показах ви най-трудната част. Добре, очаквайте нови видеота. Мисля да се продължа поредицата на Minecraft Traps. И така, благодаря за гледането. Аз бях Bumblebee. И абонирайте се за канала ми в YouTube, който също е всъщност в YouTube канала ми е Bumblebee Gaming BG. Ще го има отдолу в описанието и в профила ми в VBox, като цъкнете на иконката на YouTube. Просто се абонирайте, подкрепете. Така, чао!